И така, здравейте потребители на YouTube, аз съм Black Legend и сега искам да ви покажа някои програмки, с които може да снимате и на игри. Значи, те са около 3 може да ви покажа. Значи, първата е първо влизате в Зелка, Орега. При мен така влиза в Замунда. В Замунда правите си профил, цъкате торенти и първата е Fastone. Пишете Fastone и ето ги всичките версии. Значи аз предпочитам, аз имам 1.7.4 финала. Може да се стеглите 1.75, 1.76, който ви предпочитате. Всички тук. Добра е програмата. Значи, другата е Bandicam. Ето е Bandicam, всички версии на Bandicam. Bandicam е добра програма за снимане, но само регистрираната версия на Bandicam може да снима повече от 10 минути, не регистрираната под 10 минути може да снима. Другата е Relief Fraps, тук може да се откри. Не, какво написах? Чакай, хора. Сбърках. Fraps. Да, не. Fraps. Да, ето го. Fraps. Има Fraps тук. И всичките версии на Fraps. Аз преди тегли Fraps от Google, но не знаех, че тук го има. Сега разбрах. Но нищо, вие стегляте от Замунда. Тук е Fraps е добра програма за снимане. Но може да снимате само на игри, без да снимате в интернет. Тутории, как се прави нещо. Само игри може да се снимат. Ще паузирам за малко. И сега сме тук. Значи, те за сега са 3. Да, 3. Други какво да ви показвам. Значи, Bandicam, Fraps и Fastone. Аз предпочитам на Fastone, може да снимате колкото си искате. Да, и няма какво да ви показвам.